на други места, ама не може, оно е срамота, какво ще не нададе. Ама много, много. Я гледай малечките, Матия, я се радвам, още малечките, Они ще продължат по големите. Ама, ти видели унучите, бе? Гледай колко им прилича. Ама, бабо, види унучите, ама ти знаеш, до година па и повече унучи. Ние нашите, къде по-одрастая. Епа има нефтите. Они ще се увеличат повече. А бабо, по всеки значи ако има сурова всеки ден, ти казваш, всеки ден, че е празник, един голем празник, да. И аз се радвам, че они ти до она ти поддържа, а тази година е бил около 100, бе. Па имаш, ама ти видели, бре? Видели невестата ти, това е убава? Каква е никога ще е имало? Не само нашите, и от другите села не е имало така невеста. Замусна, че може и да скопва, и да оре. Това е и он си играе, бре. И худовите, че и порекле, пачка. Опасна, невеста, мамо. Знаете, до години нашите унуци, като тръгна тия младите, стана повече. А аз викам да са живи и здрави, че ни посетия нашия дом, че посетия тука, да са живи и тия младите да поддържат традицията, че празникът да се върви, както е бил, да се върви, бабо. А аз като ги гледам, оно медмицата на децата. Аз ти казуем, през нас, бабо, ще ти има сурова учество. Има. то може да ги подкрепите, като изпратите SMS на номер 1299 с текст 82 за всички мобилни оператори. Благодарим на участниците на сурвакарската група от село Чепино, област Перник.